Чак. Давайте, внимательно. Слушай. Давай, близко. Прямо да запомни, как астрал. Значит, треба да очи треба да глядат на дол, на света, на гор. На дол, на света, на гор. Добре? Кивате до тук, той ви дава ръка. Така? Значи за мен трябва, той излъч. О, виж, аз
фиксирал и стал надежным. Всякий пыль така. Нашата, кога правим някакви техника, какво? Постоянно да хваща така. Така ли? Да. Значи и това ръстата много да свива така и после да натоваря. Ще трябва малко да раздвижа. Давайте. Добре. Сега, аз правя обръщане през ръцете на това. Какво ще правя? Така. Готово. После. А? Място или движение? Не, тук на място. Намерите за себе. Нека тук, един тук. Давай. Един тук. Не тук. Любов, давай тук. Там никой не гледа, давай тук. Баско ти тук. И правим така. Една нагоре стане. И после тук. Така. Така. Готово. После с другите ръка. Така. Чува. Добре. Почвам. Лява, дясно, лява, дясно. И обръщам. През гърба. Не, Лиза, сега. Аз първата.
вижте как е за ръка. Сега, после. От тук ръката идва после надолу. Стане така. И после. За тази крака отиват на место, къде стои преди времето тази крака. Смените, виж, той тук стои, аз тук после. После той тук стане. Аз така стои, после стане, виж, тук има. Трябва да стане точно така, наобратно. Один шаг назад, видишь, как идет? Назад, а сега впереди, напред. Да, я думал назад начинать, а впереди. Разбрах? Да. Одна краечка отзад, после напред. И готово. Так, ходишь напред, така, заратя. Так, сега. Сега, отзад, сега тази крат. Напред. Сега, стан, готово. Сега направим обръщане през корем. Значи, какво правим? Аз правя тази техника. Така сега. И сега първо така и после отиват от тук. Така. И после помни ли? Давай, просто. Аз правя техника за балкиране, да? Тук. Така. Сега тук, виж, аз залепя. Пръстата на крака тук постави и показват направление. Така, стана тук. Виж, на едно место. И после пак залепя и стана тук. И готово. Почвам. Yeah.
да има изток. Давай. Правилото за тази стрица. Добре, стана. Сега трябва да обръщате през корен. Първата те показва пръста тук. Да. И отиваш на тук. Добре, така стана. Сега тази крака отиват обратно на място, къде стои тази. Да? Готово. Тук много малко да правим действие. Така, добре стане. Не, не. Ръката ги надо. Тук. И после тази ръка не веднага нагоре отива. А отиват от тук. Защо отиват от тук? Защо той държа моите ръце? И е, аз държа него. Той е тук. Важно, от тук, отгоре, тук, от долу. И просто как нещо придаваме, какво правим. Добре, прочим. Сега да съединим двете тези. Значи това ще показвам. Аз хваща тук ръцете. Виж, аз хваща ръце и Лиза прави обръщане през колен. И така става. Сега тя прави обръщане през гърба. Пак, смените. И аз правя обръщане през колен. Стане. И така може да правим безконечно. Но, аз кога обръща така, искам пак да завъртя. Лиза прави конечна техника. Да. Така, така, остави, после отива ръката нагоре, за да държи рама, и аз не мога да завъртя. И така, да намиш как. И това е конечната. Още покажа.
Сега, аз завъртя, смените ръце, тя завъртя, после тя завъртя, смените ръце, аз завъртя. И после аз искам да завъртя и тя прави блокиране. Готово. Аз така направлю, това я връща обратно на места. Добре? Да. Люба, тук правите с вас това, а ми слиза там. Как иска, може ти така стане? Не, така. Лиза. Два пъти. Да. Чакай. Давай. Лиза, ти прави. Ти идваш на вас. Да. Или давай така. После Лиза с Люба. Не бързай. Внимавай. Как ти правиш? Къде стъпка правиш? Сега така. Чакай. Виж, когато ти така стане, така държа. Постави право. Така. Тя иска да завъртя от тук, така ли? И продължава да завъртя. Значи за теб трябва, пускаш тази ръка, постави тук рама. Тя не може да завъртя. Виж, ти държиш. Ти тук държиш и тук държиш. Сега тази крачка правиш отзад. Не, чакай. Смени. Така. И готово. Тук. Давай задържа. Добре. Лизас. Любов. Малко напред тук. Да? Амин. Така. Не. Ти правиш през корем. Първата какво? Така. На там трябва. А? На къде трябва да завърти? На през корем, да, напред, така. Така, сега през рама, то през гърба и смените. Да, Лиза прави. Сега ти правиш задържа. Така. Тя иска да завъртя. Значи за теб трябва по-бързо тук постави. Тя не може да завъртя и така. И после малко още така. Сега. Готово.
Добре. Готово. Сега, Васко, идват на Лиза. Не, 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 Васко, обратно връщам. Да. Какво сега правиш? Първо те показват тук. Не, първо те пръста, назведе, оберни така. И отиваш от тук, виж. Така, добре. Другите. Любо? На вас? Не, не, на Лиза. Добре, тази техника горе-долу да направили.